при мен. Затова сте толкова засмени и нямате търпение да запеете и да играете. Чакайте, изпиха цялото да и аз искам вода. Искаш ли? Да. Шарените чорапки. Разбира се, пречи ли мога? Я ръцете хубаво на кръста, като истински танцори. Чакайте, направиха място. Има място за всички хубави артисти. Това е моята. Добре. Купила ми мама шарени чорапки. Купила ми мама шарени чорапки. Трака, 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 шарени чорапки. Трака, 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 шарени чорапки. Дали да ги нося или да ги гледам. Дали да ги нося или да ги гледам. Трака, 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 дали да ги нося. Трака, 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 или да ги гледам. Хайде да ги нося, всички да ме гледат. Хайде да ги нося, всички да ме гледат. Трака, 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 всички да ме гледат. Трака, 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 всички да ме Благодаря на всички. Седнете